Македония е историческа област в централната част на Балканския полуостров, заселена с тракийски и илирийски племена. Пети век преди Христа в Долна Македония, Ематия, възниква държавата Древна Македония. От 148 година преди Христа е римска провинция. От 395 е в Източна Римска империя. През 6-7 век е заселена със славяни. От 670-675 година в днешна Битолска област се настаняват прабългарите на Кубер. През 9 век влиза в пределите на Първо българско царство. В годините 971-1018 Източна България пада под византийска власт и центърът на българската държава се премества в Македония. От 1331-51 е присъединена към сръбската държава, а от 1389 година е в Османската империя. През 1878 по Сан-Стефанския мирен договор е включена в княжество България. По Берлинския договор несправедливо дадена на Турция. Заради това избухва Кресненско-разложкото въстание. През 1893 се създава революционна организация, по-късно наречена Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. През 1903 избухва и Илинденско-Преображенското въстание. В 1913 е освободена в резултат на Балканската война. Но по Букурещкия мирен договор, без да се държи сметка за българското национално съзнание на преобладаващата част от населението, по-големите части от Македония са предадени на Сърбия и Гърция.